кажи. Цеко сериозно ли си? Да. Да, бе, да. Да. Давай. Давай, нека да видим. Нека да видим. Покажи и на камерата на кожен. Чакай, не дей да показваш на камерата. Няма номер. Да. Не дей да покажеш. Така. Как точно ще се случи това нещо? Ало, здрасти, Аристотелис се обажда. Удобно ли? Здравей. Как сте? Да, кажи. Добре. Ще да питам. Тук малко. На къде? Тук в Доварна, в едно село. Ало, надявам се, че се прекарвате много хубаво. Да, има спа. Има ги залъци. Много се радвам да го чуя. Иначе ние с вас бяхме говорили по-рано за домашното узо. Мастичка? Да, за мастичката. Искаш ли? Колко? Искам, колкото може да дадете. Кажи колко ти трябва. Като за начало, литърче. Няма проблем. Много ви благодаря. Как ще стане? Много добре. Всичко ще си. В момента съм в София с Цеко малко. Так много, да. И си викам, тази мастичка колко ми липсваше. И стана тема и затова се обаждам. Ама как ще я предам? Както решиш, приятел, за най-добре. Да, примерно по еконт или нещо, аз покривам всичко. Както решиш, приятел, за най-добре. Хубаво, като се преберем, ще се свържем. Страхотно, много ви благодаря. Надявам се, че не съм притеснил. Няма проблем, просто не съм си вкъщи. Първо там, мисля, че ще се прибереме. Радвам се, че сте на почивка. Това е най-важното. Както решиш, приятел, за най-добре. Цеко. Благодаря. Много поздрави имаш, мама. Се чухме днеска. Да. Пожелавам ви една страхотна и лека вечер. Да чуваме. Обичам те, мама. Да слушам. И аз знам. Ще слушате. Чао. Да. Чао. Лека. Айде, Брат! Как успя, брат? Как успя да изманипулираш собствената ми майка, бе, брат? Дай оценка, Жури! Така, добре. Чакай, малко ли да говориш, още не те разбирам. Как изманипулира майка ми да ти даде литър от мастиката и домашната мастика? Как го направи, бе, брат?